Решихме с Еми да заснемем това, което правим днес, защото чудещо ни се получава, особено с познати думи, много добре. Емка, да си направим първите три, които дори написахме. Небивалици. Хайде сега да опиташ да обясниш, кое не ти харесва в тази картинка. Кажем, очилата. Добре. Какво казахме преди мъничко за тях? Чубени. Добре, даже може така с теб да направим камерката, да се виждаме, да се вижда доколко ти помагаме и доколко сам реагираш и се сещаш и справяш. То какво имаме? Че стола е. Но трябва и да кажем какво видяхме току-що. Хайде. Седи, ама нещо не е както трябва в седянето. Нещо пречи да седи добре. Да започнем от тук. Стол. Стол е малко. Стол е малко. Можеш ли да го повториш? Столът е малко. Задоволително, за да бъде ясно какво виждаш и искаш да ни споделиш. Тук кое не ти харесва? Слушам те. Не яде обувки. Айде пак. Не яде обувки. Добре. Тук ще помагам на последната дума. Ти само ми кажи на къде трябваше да се насочим. Покажи ми. Точно така. Сам си. Айде да. Тук. Телевизор. Айде пак. Супер, Емче. Браво. Да видим тук. Какво ще прави? Ще реше или реже? Ще реже козата. Добре. Трябва да ми обясниш кое е нередното. Как предлагаш да бъде? Това не реже. Чакай да пишем. Това не реже. Това не реже. Семката решихме днес да направим небивалици. Там ни бяха тези за загрявка. Чудещо му се получава добре, особено в думи, които са му познати, а пък ако употребява и още по-добре. Емче, тук кое не е хубаво? Добре, ама не е какво? Не е какво? Точно така. Думата не е ходи или рита, а е Ти искаш да кажеш, че Хайде пак. Без да бързаш. Айде пак. Точно така. Това и топка и двете започват с то и за това ги умотава. Няма способността толкова бързо да превключи от едното на другото. Все още. Я да видим тук. Аз докато си напиша това не е топка, какво ще ми кажеш ти? Хайде да го кажем ли? Това не са обувки, ще го кажем, това не е обувки. Айде пак. Бръщени.
Това не обути. Това е супер. Това не е обути. Може да кажем също и не кара тука. Айде пак. Не Кара. тука. Опитай само. Не кара тука. Не кара тук. Айде, втори вариант ще напишем. Не кара тука. Да видим се пак, защото не знам дали се вижда добре, дали на камерата се разпознава, че това са едни ролери, които се катери жената с тях по стълбата. Ето това. Кое не ти харесва? Това може да бъде и ръка и блуза, така както ми го казваш. Дай да бъдеш по-конкретен, по-точно. Кое не е хубаво? Не. То му е какво на детето? Детето е малко, а блузата е голямо, естествено. Затова ще кажем. Ти може да казваш блуза. Пуса. Та. Та. Голямо. Айде пак. Пуса. Та. Та. Голямо. Добре, пишем. Та е голямо. Така, отиваме на... Няма отзад да хванем, няма отзад на зварето. И това ще се получи, сигурен съм. Ако мислим в една и съща посока. Сега това и отия, а това е зелен. Да кажем, ето на камерата да се види. Мен ми прилича на зелена първо време, поне на този черно-бял лист. Не трябва да го гладим зелено. А какво ще гладим тогава тук? Какво трябва да има? Пуса. Хайде да кажем. Кой глади блузата? Кой? Мама? Хайде. Ти. Пуса. Пак емче. Мама. Ти. Пуса. Добре. Чудно ще стане и това. Мама? Какво прави с този банан? Пише. Как така с банана ще пише? Точно така, трябва да кажем, че това е... Не. Пиша. Кажи го пак. Не. Пиша. Още веднъж. Не. Пиша. Чудно. Банан не пише, банан не пиша. Важното е, че всички разбраха за какво става въпрос. Ето е картинката. Така, това ще го оставим за след маничко. Сега да. Харесва ти? Айде бе. И аз се погледай добре, Емка. Отново втори опит. Тук има в ръката, държи едно нещо. И тук държи едно нещо. Тук има ски. А тук? Айде сега да кажем. Тук не. Няма. Айде пак. Тук Няма. Няма. Пак. Няма. Тук нема. Ски. Айде сега. Давай. Тук няма. Ски. Тук няма ски. Тук няма ски.
сега и това да направим. Как ще ми го обясниш? Не. Кое не? Кое не? За, Ка. ка, ча, Ка. ка, Та. Не. Ще. Айде пак. За. Е. Бързиш. За, Та. Ка. ча, Ка. Не. Ще. Супер. Пишем. За, ка, ча, ка, не, реже. Реже. Точка. Добре.